предишния епизод на Зала на славата. Аз виждах само висилка и нищо друго. И до ден днешен си казвам колко е силен духа на един човек. Този ми дава тежи 17 години труд. Разговорът с Красимир Дунев продължава. Мислиш ли, ако не беше взел медал в Атланта, че щеше да продължиш по пътя на Данчо? Да го преследваш и в следващи олимпиади? Да, най-вероятно да. Ако бях се върнал в България, щеше да продължа със спорта, със сигурност. Тъй като, пак казвам, това ми беше най-успешната година. Бях стигнал до върха, вече името ми се знаеше в световната гимнастика и щеше да продължа със сигурност. Може би още една олимпиада да изкарам. Но аз това трябваше да го направя и след като станах в Америка. Имах възможността, тъй като Данчо това направи. Той също остана в Америка, но след 2 години се върна в спорта, в гимнастиката и продължи. И той продължи доста дълго. 91-а година на световното в Индианаполис целият отбор остана в Америка. Те така дадаха, те направиха първата стъпка и ние си го мислихме, тъй като отиваме в Америка на олимпиада, защо да не пробваме да останем, имаме приятели там в Америка, ще бъдем поети от тях, ще ни помогнат. И аз, Данчо и Иван Иванов, тримата, това го направихме, да. Взехме това решение, рискувахме и останахме в Америка, в Мичиган. Тогава летяхме до там, отидахме и започна нашата одисея в Америка. Месец и половина по-късно вече започнахме работа в Оклахома при Барт Конър и Нари Комалечи в тяхната зала. Тяхният менеджер Пол Зърт, аз съм много-много благодарен за това, което направи за нас наистина. Тъй като не само ние започнахме да работим като треньори от време на време в залата, но направихме много шоу-спектакли в цяла Америка, за което ни беше и платено и ни дадаха един много добър старт. Започнах да снимам реклами, някои филми и просто видях лъскавия начин на живот. Наистина бях постоянно с Барт Конър и Нари Комалечи, с много известни холивудски звезди насякъде и така казах, този живот ми харесва, много е лъскав, много е хубав. Това се преместих в друга зала, в Калифорния, в Сан-Франциско. Бях приет наистина много, много добре от собственичката на залата, Сама Тео Джимнастик се казва. Бях направен на длъжност директор на мъжката програма и започнах да работя с децата там и още следващата година те станаха щатски шампиони, което за първи път в историята на тази зала се случи. И тогава наистина треньори, родители, деца ме гледаха като бог там. Следващата година отново те станах шампиони, на региона шампиони. И това качили ми даде някакъв стимул и тласък да продължа да работя като треньор. След 11 години, като казах, че аз се прибирам към България, за да помогна на българската гимнастика, това го бяхме решили с Данчо Йовчев. Имаше много-много сълзи. Направиха ми 3 изпращания. Тогава пак усетих наистина колко съм важен за тях и колко ме уважават. През цялото това време имаше ли носталгията към България? Определено. Никога не съм се отделял изцяло от България. Винаги съм
телевизия гледаме, или българска музика слушаме, или постоянно разговори по телефона с хора от България. Винаги съм се интересувал какво се случва в България. Носталгията винаги е имало. И който и българин в чужбина каже, че не го интересува за страната, не е верно. Ти се опита да се върнеш в гимнастиката 2003 година, 7 години по-късно. Защо направи тази авантюра? Да, отново е така няколко кошмарни месеца за мен. 2003 година бях помолен от старши треньора Милко Танкушев да помогна на отбора тогава. Трябваше да ослабна 10 кг. Аз просто сънувах храна вечер. Беше много трудно, наистина, защото и трябваше да работя като треньор, и трябваше да тренирам и да се подготвям за световното първенство. Наистина много трудно беше, но не съжалявам и въобще не съжалявам, тъй като това беше едно предизвикателство за мен. Наистина след 7 години да успея да влеза във форма, да се подготвя. Взех участие тук в Варна на Златни пясъци тогава турнира. Взимах и медал на висилка. Много добре се представих. За съжаление не можах да участвам на световното първенство в Анахайм. Но пак казвам, не съжалявам, тъй като това беше едно предизвикателство и аз доказах пред себе си, че дори след 7 години можеш да се върнеш в спорта и да направиш това, което си го правил. Винаги си бил близо до Данчо Йовчев. Как изживяхте Атина 2004? Ами, и до ден днешен не можеш да го преживееш това, както и всички българи, които го гледаха, просто да му бъде откраднат медала. И много други състезания, за съжаление, беше взимано и откраднато златото от него, но Атина наистина, всички ще го запомнят и ще се помни това, че му беше откраднат медала, златен медал. Ето на този кръст можете да направите сравнението с това, което предложи Тамбакос. И Йордан Йовчев за кова. Смятам, че би трябвало да получи, да спечели отличие. През 96-та с 12 хилядни изпусна бронзовото отличие Йордан Йосиф. Сега изпуска титлата 9850. Показа на всички, че Йордан Йосиф е шампионът. Призна го кралят, който 96-та година спечели олимпийска титла. Какво ви мотивира вас двамата да се върнете тук в България? Като гледахме ситуацията в България, какво се случва, за съжаление, от 96-та година, 2000-та година от тогава започна един спад в гимнастиката, тъй като много треньори заминаха за чужбина, доста състезатели се отказаха и наистина беше наистина много тежко за нас да виждаме какво се случва в гимнастиката, ситуацията. Така че това ни беше едно от така нещата, ние да решим да се преберем в България и да направим всичко възможно да възродим гимнастиката. Ти премина през много различни пътища. Кой е най-трудният? На състезателя, на треньора или на ръководителя? Много интересно, че пак на европейското. Седяхме с момчетата от отбора, някой на публиката и гледаме финала на Дейвид на успоредка, на Данчо Александров на висилка. Те изказваха: господин Дунев, ама той е много по-трудно от публиката,
отколкото да си долу на терена. Аз казах, да, така е. Представяш ли си един треньор, който е седи под уреда и целият труд и неговия, и твоя, какво напрежение това, дали ти ще изиграеш, дали няма да изиграеш. Мисля, че като ръководител в момента ми е най-трудният период, защото не само трябва да управлявам Българска федерация гимнастика, но аз и дамчето сме в залата също и помагаме постоянно на националния отбор, така че правим няколко така неща и мисля, че това е най-трудният период да си ръководител. Отговаряш за много хора, всички хора трябва да са доволни, всички треньори, клубовете по центровете в България. Наистина аз така искам да благодаря на абсолютно всички, които се занимават с гимнастика, наистина, защото дори в тези трудни времена те продължават да дават всичко от себе си и да правят гимнастика. Нашия спорт е много скъп спорт. Най-вече съоръженията и уредите са много скъпи. За да оборудваш една зала трябват много пари, така че правим всичко възможно наистина да покрием и всички клубове в страната, за да може да имат добри условия за тренировка. Успяхме да реновираме националния център Раковски. Направихме една наистина зала на световно ниво. Хотелската част към нея беше реновирана. Организирането на Европейското първенство 2014 година в зала Арена Армеец, това ни даде един тласък, тъй като бяха закупени 5 комплекта уреди на стойност 1,5 милиона. Благодарим на държавата, отново на Министерството на младежта и спорта. И тези уреди след Европейството бяха раздадени по залите в страната. Това е едно от основните неща и много важни неща. Да успееш да направиш условията за гимнастика да са много приятни. Много хора казваха, ами те двамата дойдоха от Америка и какво направиха? Нищо, но нека да не забравяме, че един гимнастик не се гради за година, две, три. За да направиш да възвърнеш цялата програма и така да направиш условията благоприятни за всички, трябват наистина много години. И това се видя на последното европейско първенство. Как видя ти българската гимнастика през очите на това европейско първенство? Не само класираните. Класираните са много важни наистина, но много е радостно за мен, когато толкова много хора дойдоха при мен и ни казват уникален отбор. Вие направо наистина сте направили нещо невероятно. Виждаш им радостта и наистина ти благодарят, че българската гимнастика отново се връща на световно ниво. Много пъти споменахме Данчо Йовчев в този разговор. Това ли е човека, на който можеш да се обадиш в 2 часа през нощта? Абсолютно. И той може да го направи, и аз мога да го направя. Тази наша връзка, тази наша... Аз не знам как да го изразя. Ние сме едно цяло. И се надявам наистина така да продължава за напред. Той винаги може да разчита на мен и аз на него. Когато си тук в залата, иска ли ти се да се съблечеш и да започнеш отново? Ами, иска ми се, за съжаление ми е трудничко, но това го направих, когато беше бенефиса на Данчо Йочев за Арена Армеец. Трябваше да взема участие на висилка, с него направихме един номер на успоредка, така че всеки ден бях в залата наистина.
пак трябваше да свала някой килограм. Но влезнах във форма и винаги това желание си остава наистина да се качиш, да покажеш на някой дете нещо. Имаш и още една четвърта роля. Като баща на гимнастици, дъщеря ти Никол тръгна по твоя път, за съжаление, контузия отказаха. Синът ти Майкъл, доколкото знам, все още тренира. Наистина много съжалявам, че това се случи с дъщеря ми Никол, тъй като тя беше и шампионка на България. В нейната възраст много добре вървеше, но явно гена си го имаме. Тя също претърпя операция на коляно. И то три операции, така че трябваше тя да приключи с спорта. Но Майкъл продължава да тренира. Дори той е един от които казах от младежкия национален отбор, разширения национален отбор. За съжаление не беше готов за това европейско първенство, трябва да тренира още много. Но мотивиран е, обича гимнастиката, така че продължава и дано да стигне някакъв връх. Дори Йовче постоянно така си има етапи, макар ще той каза, че не е майтап, казва, бе, Майкъл ще те надмине, повярвай ми, Майкъл ще надмине, викам, дай Боже това да се случи. Какъв съвет вече от позицията на олимпийския вице-шампион даваш на Майкъл? Че абсолютно всичко се постига с много труд, а това е основното, защото, пак казвам, имаше много талантливи гимнастици, които, за съжаление, не стигнаха до върха. Така че и дори с по-малко талант, с много труд всичко се постига. Какво трепва в сърцето ти, когато се каже името България? България е една велика държава и аз се надявам наистина всички хора да обичат тази държава и да правят всеки ден нещо положително за тази държава. Защото българина е един много трудолюбив човек, корав, твърд и нека всеки, наистина, всеки ден да прави нещо малко и положително за народа, българския народ.